Здравейте! Днес ще ви покажа едно от моите любими приложения. Тонироването на коли в Photoshop. За тази цел, първо трябва да отидем в Google и да се свалим снимка на кола. Така, ето тук търсих една кола, нали, за тонироването, ама ще намеря друга. След това пишете някаква кола или просто нормална кола, ще напиша една Audi TT. Audi TT. Търсите най-обикновената кола. Само да ми се заредят толкова. Ага, тази ще стане. Не, тая искаме, тая бялата. Обикновена. Добре. Така, задържате. Може на името. Запазване на връзката. Ще ви запази самата снимка. Чакайте. Audi TT. Окей. Снимката е запазена, но почва много да ми бъгва. Винаги като снимаме така ми бъгва. Добре, това не е снимката. Да, отивам тук. Да махна. Така. Ще трябва първо да отворим страницата. И тогава ще... Добре. Това е Wikipedia, но пак ще стане. Да задържим аудито. Запазване на изображението. Добре. Сега вече мисля, че ще е това. Да. След когато завършите това, отивате в тунинг на коли. Тук може да снимате коли. Да снимате коли или от галерията да вземете някоя кола. Ето. Аз искам от галерията да си свалям коли. И така. Ето това. Audi. Да. Казва, че фейлд, ама не е фейлд. Добре. Избирате какво може да сложите, като, нали, джанти, аз искаме тези джанти. Да. Намалим малко размера им. Бива. Чакайте. Така. Да ги намалим отново. Добре, аз не съм много добре някой път. Не съм в тунинговането, не мога да тунинговам много добре на тази програма, но... Не знам, чакайте. Трябва... мраза реклами. Добре, чакайте минутка. Ще ми трябва, мисля, това. Това е същата дума, само че по друг начин обърната. Малко. Идеално. Добре, мисля, че разбрах как се е тази нормалната дума или... Видим. Не, благодаря. Не. Реклама. Добре. Както сме направили сега. Така. Много гадно стана втората гума, ама вие, когато си теглите приложението, вие по-хубаво ще може да направите. Така. Върнем. Да сложим нова предница. Ето, идеално става, дори не се личи, че е сложена. Може да добавите, нали, дигната врата.
Не искам текст. Не. Така. Искам да обърна вратата. Така. Да сложи тук. Става идеално. Гледайте, хищ не се личи, че това не е Тунигона. Добре, излизат ви реклами, но това няма да е проблем според мен. Ще го махна и ще сложа това на капака. Добре. Сега става добре. Това ще трябва да го обърнем. Мисля. Добре. Трябва да го завърта някакси. Аха. Добре. Така. Добре. Добавим светлинки от фаровете. Още. Добре. Още малко не може да добавим. Това. Тези реклами почват да ме дразнат. Да намалим малко. Добре, и завършихме тунинга. Чакайте, малко. Добре, завършихме тунинга. Да запаметим. Отиваме да видим снимката, как се е получила. И ще ви кажа бай. Харесайте. Коментирайте и дано да ви е харесало. Ето я. Малко не такова, ама пак добре. Ето. Черепа, вратата, гумите. Всичко е добре. Това беше от Freddy Fan и довиждане!